И здравейте, хора! Днес ще направя едно малко клипче как играем Brawl Stars. Има няколко лайка това видео с Brawl Stars и предполагам, че поредиците с Brawl Stars ви харесват. И реших да играя отново. Както виждате, вчера си спечелих Драко. Тук по-убиваме. Но ще е малко време, защото после ще играем с брат ми. Но те са ботки май. Не знам, много са слаби. Се първо. Хора, между другото, вчера Драко го спечелих. И ви питам дали отворихте това, как беше, 5 Legendary Star дропа, хора. И мога да ви напомня, че утре излизат боксчета след 18 часа и 43 минути. Окей, let's go. Както можете да видите, Драко, но на Драко много му искам гаджета. Но чакайте, без гаджета на Драко мога да си го купа, ако защо има гаджет. Добре. Чих малко, не съм го отключила. What? Да бе, верно. Вече мога да си го купа гаджетите и двата гаджета. Хора, купихме си двата гаджета на Драко и все още имаме пари. Можете да видите колко пари имам. Хора, пишете в коментарите кой гаджет е по-добър, защото, както виждате, преди малко си купих гаджетите на Драко. Купих ги и моля, кажете ми с кой да съм, кой е по-добър, ако имате Драко и самите му, нали, гаджети. Така. Пускаме този вторият. Едно дете от моя клас играе с някаква си. Така, нека почваме игра. Пак са ботки. Моя хора, ще снимаме малко този път, защото после имаме мъничко работа и ще игра с брат ми след малко. Първо, като си имаме работа, да видим какво прави гаджета на Драко. Щит! Май по-дълъг кринч ли, не знам. Нещо такова е. Дъкли, откъде да знам какъв. Искам пак гаджета. Да, май рейнджа му е по-дълъг. Не. Да, можете да видите, че те биха много слаби. Хора, можете да ми изпратите покана за приятелство. Аз приемам, както казах в миналото видео, можете да ми видите приятелите. Както казах в миналото ми видео, казах, мисля, че ли... Не, май не го казах. Добре, сега в това видео ще спомена, че приемам поканите, които са до 7000 копии. От 7000. Хора, малко прекъсваме, ама се тая. Няма проблеми. Така, приемам само поканите на хората, които са до 7000 копии. Ако са под 7000 копии, не приемам поканите. Преди, мисля, че един ме беше поканил за приятелство, покана. И беше 11 000 нещо копии, мисля, че. И му приех. Ако сега той гледа това видео, да знае, че аз в момента играя и може да ме покани. Вече мога да се покана с едно дете от нашия клас, зато играя с някаква си.
Майче играе. Добре, почваме игра, хора. Една игра и изпълнявам квест за нокаут. Добре, искам да си пусна другия гаджет на Драко, да го видя какво прави. Това май ще типне кафили. Хора, ще ме пуска с ботки. Да, защото... Няма как да го знам. Защото Драко ми е на малко такова, защото нали вчера помня. Как да ви го кажа, нали вчера го спечелих и... Те умряха. Да не си мисля, че умрях. Не съм толкова слаба. Не знам съотборниците ми как умряха. В принцип силни са. Стават добри са, не са слаби. Съотборниците ми. Добре, пускам си другия гаджет. След това аз се изпълниха заради мене. Приятелката от класа ме поканва. Момичето от класа с нея да се поканил с нея. Ме покани. Аз не си изпълних квест, бе! Ей! Не е честно, аз си изпълних квест! Нали си изпълних квест? What? Това ми е много странно. Къде ми е квеста? Аз... Нали си изпълних квеста, бе! Ще игра с който имам квест. Ако детето от моят клас и татето играе с нея, ако татът играе с детето от моят клас и не даде скоро да ги изтривам. Край, изтривам. Изтрига, защото детето, с което играе, детето, в което е моя клас, май не ме разбрахте. Масата. Се бави и затова ги изтрих. Вижте какъв скин на Squeak. Между другото, Squeak ми се пана много скоро. Обаче, майко всички почеха ме бият. Сам Менди толкова не се справи. Не е възможно. Добре. Айде! Yes! Окей, сега... Пинче даваме. Една Пени си помисли, че ще ме убие, ама не греши. Стига ме поканват. Та изобщо не дава рейди. Какво да й прием поканите? Това момиче изобщо не дава рейди или момче, какво е? Кой герой има? Майко, аз им получа героят Нио. Чакайте да ви кажа. Аз имам почти всички бролери, които тя има. Почти. Хора, пишете в коментарите. Пишете в коментарите дали гледате Шампионската лига, защото мама, тате и брат ми постоянно много гледат Шампионска лига. Гледат я. Ето можете да чуете. Окей, пишете в коментарите, можете да видите моите бролери. Наскоро даже ми се падна и вчера Драко. И както може да видите, имам 47 героя 80, което не знам дали е добри. Изтриям ги, те не дават рейди. Глеги. Аз ако дам рейдите, няма и да се покътнат. Не, имам квест за Squeak. Айде, какво ще ви чакам един час да ми дадете рейди токала? Вижте това момиче от моят клас. Не може така. Само да ги чакам един час, аз искам да играя, тук си снимам клипче. Тя 100 часа ще ми дава една рейди. Не говоря за момичето от моят клас. А за това момиче, което се е поканил с момичето от моят клас. Майко мила за малко да му убият. Не! Майкът. Та пайпърка.
Много ме дразни Пайпър. Много ме дразни, които имат Пайпър на нокаут. Много. Весявам се. Са Фанк срещу Драко. Представете си Драко да убие Фанк. Които са, май са будки или... Не, май не са будки. Или са будки, не знам, хора. Пишете в коментарите, защото не видех. Нани, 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 нани. Яшукач. Нека се кръстил Яшукач. Това бе. Не, няма да я прием вече поканите на тази. Защото тази се е поканила с нея. Защото Риди. Не може така. Хора, дали да играя с Куик? Или с кой? Да. Играя вече се пуснах с Куик и да ме Риди тук. И нокаут. Да, не са ботки, само ти като има ботка. What? Това скин на Рико ли? What? Това спроут ли е? Омага, човек. No, маля. Ох, убих ли тика, бе? Да, не го убих. Хора, те скоро ще ме остават сама срещу някакви тука. Хора, защото другите умряха! Не остиха сама да играя. Ако ми даше моджи, аз мисли се малко уило. Ако ми пръщаш нещастливия моджите. Няма да умра. Айде, браво. Не, дай уило, давай, уило. Хора. Има, ако влезем да игра също. Хората, право. Направо ми да се пусна с първа, но го нямам. Еми хора, това беше от мен. Вие се абонирайте, задължително се абонирайте за канала. Ако ви кефат тези поредици с Brawl Stars. Праснете лайк на това видео, от мен е чао.